Какво става, хора? Аз съм Showtime 3D. Днес пак не съм мисля нещо. Може би ще слеза с някакъв и там ще си купая кола. Да, надявам се, че ще бъде това. Между другото имам 3 акации. Ще си направя една малка полянка и ще се засея един сапен. Понеже цялата акация преди сега се влизам на къща, там да се измести. И така, ето, сламка ми. Така. Не, тук си не е страшно, аз път дърт нямам. Абе, ще следа за малко долу, може да се направи нещо по-въпросно. Всъщност много се дразня. С скин съм. Всъщност много се дразня, като направи така. След. Ето. Така или пък също. Ето. Пак не става. Ще напиша help. Да. И ако съм тъп. Не видях нещо много ситко. И геймът не го видях, ама се гледам. Да. Ще направя една кирка. Не знам какво. Дайте аз съм права, ще направя една диамантна кирка и да видя какво ще ми се падне. Така, си енчантна. За 22 левел. Така, сега къде ми беше да тук. Сериозно, от толкова много да ръд. Не. Да. Да, чай направо ще се направи един минут. Няма го енчантна, ще бъде. И ще клазирам това видео за много. Нищо се става. Да, върнах се. Искам само да видя какъв енчант ще ми се падне. Ще клазирам отново път. За щастие. 22, добре. Силата, че пише само да хубави енчант. И ще клазирам какво да като стигна до някъде. Се връщам се отново. Върнах се. Да, чак сега се страхотно грабвам. Което много ми харесва. Да, влюбен съм в грабела, някой ще ме убие заради това. Тъпия грабела момче. Знам за помня си пълна чест с бухуци. Пак ли е? Какво с грабела е? То с няма край. Братле, ай бяй. Бах, тъпия грабела. Стига, братле. Колко се е? Да, искам само някой, ако може да ми покаже как, ето, да ми стане като на 3D, да не подскача, само да се върти и отново ще позирам за малко, като се връщам с малко. Върнах се, енчантнах си лопата за 5 левел и ми се падна от чудещо хубав енчант, Unbreaking тройка. Сега мисля да отида някъде да изравнявам. Не! Стига е! Ще паузирам клипа, докато си намеря къщата. И се връщам след малко. Да, не беше дълго търсенето. Само тук малко ще изравня.
Да, сега пак ще падна стон. Мисля да ви звъня. Точно там ми беше да ви звъня. То аз не искам цялото да ми бъде звънено. Малка част. Малка, колко да е малка. Сега правим малка да видим. Не искам да позволя. Ще бъде лак. Се наложи. Добре, спаузирам клипът заради тъпия лак, се връщам след малко. Върнах се. Няма да спирам още клипа, но от тези грамотеици познавам, че би трябвало да се спира. Ще си скъбя само дърта. Стига сори за лагът в това видео и в предишното. Не знам точно колко клипа ще направя. Казах в предишното 5, не съм много сигурен. Може би наистина ще направя 5, ако успея да ги свържа, бе младеж. Ще довършвам клипът. Мисля след това да направя само един епизод на Ironcraft. Да, на Ironcraft. И после на един на Skyblock, понеже не съм правил отдавна и хората, на които ще направя специално за тях, само един много кратък клип, който ще се направя само генератора и ще се спая. Дърта ще се щупя. Там не знам си какво тъпотите и ще го приключвам. И надявам се този епизод да ви е харесал. Ще снимам това, мисля, чак утре. И да, както се очакваше, ми се свърши Cobblestone. Да, Cobblestone, дърта. И надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, може да го оцените с палеци нагоре. И спирам заради тъпия лак. Ще направя само, ще довърша тази водичка, нали, дърт. И ще стим чак утре на тази поредица, както вече казах. И това е от мен. До скоро! Аз бях Showtime 3D. Абонирайте се за канала ми, харесайте клипа. Пишете на коментарите на какво искате, на какви игри искате да снимам. И до скоро!